Питането ми е предизвикано от много въпроси на жители на град Карлово към мен относно този проблем. В миналия ви мандат като кмет на град Карлово бе предприето почистване на коритото на река Стара река от поникналите в нея и покрай нея дебели и високи дървета, както и много храсти. За жалост това почистване се случи само до Араповския мост, а надолу положението се влошава със всеки изминал ден, както съм посочил в приложение 1, 2 и 3. Затова моля да ми бъде отговорено писмено устно на следните два въпроса. Каква е причината коритото на реката да бъде почистено, да не бъде почистено по цялото протежение на град Карлово и смятате ли този метод на почистване, че е подходящ и достатъчно ефикасен? И втория ми въпрос е, какви действия смятате да предприемете, за да бъде приведена река Стара река в приветлив и безопасен вид? Съгласно член 140, алинея 4 от Закона за водите, почистването на речните легла в границите на урбанизираната територия става последния начин. Кметът на общината назначава със заповед междуведомствена комисия, която включва представители на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, съответната басейнова дирекция, съответната районна РИОСВ и двете институции, знаете, че са в Пловдив, Изпълнителна агенция по горите, общината, експерти, еколози и други технически лица. Междуведомствената комисия след извършен оглед на участъците определя видовете работа за почистване и количествата им. Ежегодно е възлагано почистване съобразно констатациите на комисията, отразени в протокол. Какви действия смятате да предприемете, за да приведете река Стара в приветлив и безопасен вид? В този момент е събрана информация от кметовете на населени места на територията на община Карлово за участъци с намалена проводимост на реките в границите на урбанизираната територия. Като тук правя едно уточнение, вече беше извършен оглед от комисия, назначена от областния управител, по мое настояване, заради проблеми с река Стряма. Там беше извършен подробен оглед, комисията даде своите указания. В момента с басейнова дирекция Пловдив и с РИОСВ Пловдив ние уточняваме изработването на проект за почистване на коритото на река Стряма, укрепване на диги там, където са се разрушили с времето. И този проект, след като бъде одобрен, ще бъде приведен в действие. Това всичко го правим съгласувано с областната управа. Сега за река Стара. Давам малко по-широк оглед, за да стане ясно на всички какво правим. За река Стара. Предстои през месец май да бъде извършено обследване от тази комисия на цялото корито на река Стара в границите на град Карлово. След констатациите на междуведомствената комисия ще се възложи проектиране, тъй като освен почистването на дървесината е необходимо изграждане на подпорни стени в района на спортен комплекс Васил Левски и под Желязков мост. Знаете, че има участъци без подпорни стени. Съобразно средствата, заложени в приетия от Общинския съвет бюджет, ще бъде извършено почистване на определени участъци. Реалността е следната. След като комисията си свърши работата сега през месец май, ще възложа проектиране и след проектирането, съобразно средствата, които са заложени в одобрения проект, ще решим дали имаме възможност да извършим цялостно почистване тази година или ще трябва да го направим на участъци. Но по-високата стойност ще дойде именно от тези подпорни стени, които през годините не са изграждани. И не само подпорни стени, ще трябва да се изградят два вида прагове. Едните прагове са за намаляване на скоростта на водата, а другите са така наречените дънни прагове, които се изграждат в областта на мостовите съоръжения, за да запазим стабилността на мостовите. Тази година Министерството на културата съвместно с Института за етнология и фолклористика с етнографски музей при Българската академия на науките
стартира процедура за попълване на националния регистър на елементи на нематериалното културно наследство, който регистър функционира към държавата от 2008 година. Регистърът е част от националната система живи човешки съкровища, която се провежда на два етапа, областен и национален, като ангажимент за организация на първия областен етап има областна администрация Пловдив. Право на номинации за участие в системата живи човешки съкровища имат народните читалища като най-стари културни институции в нашата страна и регионалните музеи. Те предлагат лица и групи, носители на традиционни умения и практики в някоя от областите на нематериалното културно наследство. И в тази връзка провеждането на областния етап, тъй като имам личен ангажимент и участие, стана ясно, че от името на областния управител на област Пловдив е изпратено писмо до общините, което дава информация за провеждане, за условията за провеждане и крайния срок за приемане на кандидатурите в областна администрация. И този срок е 20 април, т.е. срока вече е изтекал. Няма да чета подробно моето питане. И в този контекст, на основание нашия правилник, желая да отговорите на въпросите, постъпило ли е такова писмо от областна администрация и дали общинската администрация запознава читалищната колегия с условията и участието. Благодаря. Да, такова писмо е постъпило и когато постъпи, аз също съм подготвил подробен отговор, но няма да го чета целия. В началото съдържа информация, що е то, този, какво представлява конкурса «Живи човешки съкровища България 2021». Господин Типовски каза някои от нещата, няма да се преповтарям. Да, такова писмо е постъпило. Сега ще ви кажа на коя дата. Така, при нас... 17 март 2021 година. Когато писмото постъпи, аз го насочих към този отдел от администрацията и съответно към колегата заместник кмет, който отговаря за читалищната дейност. Тогава още ми беше казано следното нещо, че на 11 март на сайта на Министерството на културата на Република България в раздел читалища е публикувана публична информация, достъпна за всеки, за този конкурс. И че на 12-ти, един ден след това, регионалният експертно-консултантски и информационен център Пловдив по електронна поща надлежно е уведомил всички читалища в община Карлово за стартиралата процедура. Тоест, информацията е била достъпна за читалищата и от сайта на Министерството на културата, и от мейлите, които са им изпратени от регионалния експертно-консултантски информационен център Пловдив. И нашите служители са преценили, че не е необходимо да се изпраща допълнително трето уведомяване на читалищата, че могат да кандидатстват. Ако това е причина някой да не е кандидатствал, според мен е извинение. Но следващата година, ако се налага, ще изпратим и трето. Аз не знаех, че има такъв проблем и защо. Тогава ми отговориха по този начин и аз отговарям по този начин. Да, запознат съм с информацията, която има на сайта на Министерството и писмото от Рекиц Пловдив, но в това писмо Рекиц Пловдив е препратило информацията от Министерството на културата. Тук питането ме е насочено, тъй като областният етап, отново се повтарям, е ангажимент на областна администрация и тя се заема с организацията на първия кръг. Тоест на сайта на Министерството имаме обща информация за цялата процедура, тоест двата етапа от април месец до юни. И сега уточняваш въпрос, ако може, ако случайно се даде удължаване на този срок за участие и има желаещи читалища от нашата община, такова знам, че има, например, читалището в село Войнягово, може ли общината да се ангажира с
финансово подпомагане за участието в тази кандидатура. Аз не мога да представя какво е финансовото участие. Участието е с изработване на един 10-минутен филм, който се прилага към цялата документация за кандидатстване. В бюджета нямаме такива предвидени средства, но ако има желание, нека да колегите от Ляхов да го изявят и да дойдат пред нас, ще им помогнем естествено. Защото следващия етап, това участие дава предпоставка за участие в вписването на тези традиционни практики в листата на ЮНЕСКО. През последните дни и седмици жителите на град Баня в подписка гранитното паве срещу асфалта, в която са се включили над 500 от тях, категорично се изправят защита на паважните настилки по основните улици на града. Гражданите на Баня изразяват своята тревога от реализирането на планирания проект за подмяна на водопровода по улица Карловска и следващи такива ремонти на други павирани улици. Предвижда се красивата, здрава и ценна паважна настилка да бъде подменена с асфалт. Недоволството от този проект обаче е всеобщо. И младите, и възрастните са категорични, че ще се борят за опазване на павираните улици, които имат архитектурно и историческо значение за облика на града. Паважът е красива, скъпа и луксозна вечна настилка. Това я прави много ценна и знак за високата култура на населеното място. Гранитните павета в град Баня имат своето историческо значение. Павираните улици са изградени по времето на цар Борис III, когато той си строи къща в Баня. И тогава, и до днес, те са артериите на града и свързват основните обекти в него, построени също в края на 20-те и през 30-те години на миналия век. Храмът Свети Свети Константин и Елена, железопътната гара и централната баня. Паважната настилка не е просто някаква временна преходна част от градската среда, а е истинско архитектурно, историческо и културно наследство, което трябва да бъде ценено и съхранено. За град Баня той е емблема на града и му придаван и повторим облик. Освен че е вечна, паважната настилка е част от екологично чиста жизнена среда. Тя не излучва вредни катранини емисии за разлика от асфалта. Тъй като вече не се правят павета, веднъж изнесени от Баня, те няма да бъдат върнати обратно. В тази връзка и на основание на нашия правилник, аз желая да ми отговорите устно и писмено на следните въпроси. Първо, готов ли сте подготвеният проект за ремонти на павираните улици в град Баня да бъде преразгледан така, че да не се допусне замяна на паважната настилка с асфалт? И второ, ще организирате ли публично обсъждане с жителите на Баня на окончателния вариант за планираните ремонти в града? Първо да направя едно уточнение. През изминалите години, когато са правени ремонти не само в Баня, на улици, където е имало паважна настилка и се е налагало според изисквания на проекта и по решение на експертния съвет да се подменя, паветата винаги са оставали на територията на населеното място, откъдето са били поставени преди да се реализира проекта. Така че и за в бъдеще ние, между прочим, тези от вас, които са били по-дълго време общински съветници, знаят, че никога в община Карлово павета не са се продавали. И не сме ги местили от населено място в населено. Така че каквото и да се случи в Баня, паважната настилка, която съществува, си остава за град Баня. С постановление на Министерския съвет номер 360 от 10 декември 2020 са предоставени целеви средства за град Баня, реконструкция и основен ремонт на улица Карловска, улица Родопи с прилежаща зелена площ в урегулиран поземлен имот 1 римско зеленина, квартал 35 в град Баня. Основна цел при изпълнение на строителните дейности е подобряване на транспортно-експлоатационните качества и носимоспособността на настилките по улица Карловска и Родопи, така че да се осигури необходимата безопасност на движение, добро отводняване и нормален достъп за пешеходците при тяхната експлоатация, както и подобряване на достъпността и естетичния вид
на жилищната среда. Освен това, чрез подмяна на водопроводната система ще се постигне подобряване на качеството на питейната вода и ще се избегнат честите аварии, които допреди години бяха ежедневие за баня, и сега има аварии, но са по-малко, тъй като на няколко от основните улици вече водопроводите са подменени. Към настоящия момент общинската администрация е в процес на обявяване на процедура по закона за обществените поръчки, която ще бъде открита веднага след великденските празници. Предмет на процедурата е инженерингова задача. Проектиране, строителство и авторски надзор на три обекта. Реконструкция, основен ремонт на улица Карловска, град Баня. Подмяна на водопровод и улични настилки. Тоест правим нещо, което последните 10 години е стандарт. Не може да ремонтираме настилката, без да сме сменили водопровода, където има възможност и канализация, тъй като там е доста по-скъпа смяната на канализацията, и задължително корекция на дъждоприемните шахти, за да можем да поемем част от дъждовната вода. Основен ремонт на улица Родопи в Баня с вече подменен водопровод. Благоустрояване, основен ремонт, алейна мрежа, осветление, градско обзавеждане, озеленяване на урегулиран поземлен имот 1, зеленина, квартал 35 в град Баня. Това е зелената площ, заключена между улица Карловска, улица Байкал и Тряма, мисля, че се казваше улицата Малката, там, където кмета е поставил надписа Баня. Това го обяснявам за съветниците, които не са от Баня. След приключване на процедурата и подписване на договора с изпълнителя, първо задължение на избрания изпълнител да бъде изработен инвестиционен проект, предмет на обектите, които ви съобщих. Проектното решение за вида на настилките на улиците ще бъде съобразено изцяло с мнението на кмета на град Баня, господин Стамен Гешев, и с това на жителите на населеното място. Как ще го изразят и как ще бъде оформено е тяхно виждане, аз казвам моето становище. Аз ви предлагам да използвате ресурса на общинската администрация, която ръководите, за да добиете ясна представа на този етап за отношението на жителите на Баня. А то най-ясно и категорично е изразено във Facebook групата Град Баня, където вече казах, че освен включването в тази подписка и петиция, която се готви да се връчи, много ясно и категорично жителите на Баня ви предлагат и на вас, и на кмета на град Баня, за който се радвам, че присъства в залата и слуша коментара и вашия, и моя. Защо средствата, които се предвиждат, да не се предвидят и да се насочат към ремонтиране на асфалтирани улици в град Баня, които са в окаяно състояние? Логичният въпрос на гражданите на Баня е защо не се ремонтира асфалт с асфалт? Защо трябва да се подменя паважна настилка с асфалт? И това е важен и принципен въпрос, на който трябва да се отговори. На следващо място, до сега поне, те са категорични, че с тях не е направено необходимото, за да се обсъждат намеренията, каквито и да са те. Нито от ваша страна, нито от страна на кмета на град Баня. И затова те категорично заявяват, че такъв въпрос не може да се решава еднолично. От кмета на общината, от кмета на град Баня или от други длъжностни лица. На следващо място е ясно, че хората реагират емоционално, защото за тях паветата са символ, те не са настилка. Те са символ на нещо, което е свързано с историята, с паметта, с духа и с това, което те искат да оставят на своите деца, внуци, на следващите поколения. Както те казват, това е настилка, която кара да помним и да се гордеем с нашата история. Тоест не можем да говорим просто с технически и други понятия за подмяната на една настилка с друга.
Хората не искат да бъде подменена тяхната памет и тяхната история. Това е проблема. На следващото място ние нямаме време, но в никакъв случай не трябва да се пренебрегва мнението на експерти и специалисти за показателите на гранитните павета, за устойчивостта на валежи и други климатични явления. И тук едно от съображенията, които вие изразихте и което веднага мога да коментирам, доброто отводняване. Всички специалисти считат, че паважните настилки гарантират много по-добро отводняване, отколкото асфалтовите. И още нещо, което също смятам, че ако бяхте предварително видели това, което са ви подготвили, нямаше да кажете, че става дума за по-добър естетичен вид на околната среда. Асфалта няма да създаде по-добър естетичен вид на околната среда. Така че жителите на град Баня очакват и вас, и кмета на населеното място, за когото те са гласували, да направите необходимото, да им обясните, да ги информирате и да ги успокоите. Благодаря. При паважната настилка има плюсове. В момента има, това го казвам от опит, защото на много места сме правили ремонти. С паважната настилка при пренареждането има два основни проблема. Единият, че на много места основата не е добра. Този проблем е решим. По-сложният, сега като го кажа, може би някой ще се зачуди, почти не останаха бригади паважори. Ма голям проблем. Ние в Карлово сме правили няколко улици от не знам къде, Северна България. И то не е проблем, че са от Северна България, просто. Но това не е основното. След като видим проекта на избрания по закона за обществените поръчки, ще се съобразя с мнението и на кмета на Баня, и на банянци. Но, разбира се, аз влизам във Фейсбук, чета всичко. Паветата са част от паметта на един град и едно селище. Не основното, разбира се, да не изпадаме вече в крайностите, че ако няма павета и затваряме... Така. Това ми е молбата. Има неща, които се обсъждат и са задължителни като обществени обсъждания. Това са общите устройствени планове, това са големите градоустройствени проекти. Така че не всеки, ние ако почнем всеки проект да ремонтираме една улица, да го обсъждаме, ние трябва да влизаме от обсъждания в обсъждания и да нямаме време да си вършим работата. Не искам да влизам в спор. Тая седмица е такава, че трябва да бъдем по-мъдри и по-разумни и по-смирени.